Сега е време за отбора на Полша, който спечели до момента 2 бронзови медала в многобоя и на 5 ленти. Със съжаление, груба грешка на финала. Наистина рискован елемент, динамичен елемент, индивидуален, който с усложнено улавяне точно на самия финал, но ако се получи пък, ще бъдем наистина атрактивни. Да, вчера се дават, но пък едва първа световна купа за годината. Те първа отборите и треньорите и гимнастичките ще навлизат в крак с новия правилник, във форма. И ще ги виждаме със сигурност все по-уверени и по-добре на всяко следващо състезание. Все пак Полша направи голям успех на тази световна купа. 2 медала до тук не са никак малко. Разбира се. Отново атрактивна композиция за тях. Очевидни промени. Така една първа лирична част и една доста коренно различна втора част. Момичетата доста успешно успяват да интерпретират тези промени. Стараят се наистина. Това е актуализирано. Сега разбираме, че има промяна на оценката на отбора на Украйна. Първоначално беше изписано, че те получават оценка от 21, а сега разбираме, че има лек проблем в оценката с артистичност и спрямо корекцията оценката им е 20-850. Да, ето тук. Тя дори не можа. Време на втори резултат. Лидер остава Япония.